Какво искаш? Ти да умреш, трябва. Нека силата бъде с мен. Но ти ме победи. Да, сега аз съм Мастър Джедая. Сега е време да се връщам на моята планета. О не, но какво е това? Мастър Джедай, ти си обречен да умреш. Ха-ха-ха-ха. Цепи е пипалата. Иска да ме изяде. Моите джедайски сили няма да помогнат. Трябва някой да ми помогне. Аз ще ти помогна. Ти повече няма да тормозиш невинните граждани. На ти това. Ха! Радвай се на свободата. Довиждане. Благодаря ти, Супермен. Време да се тръгвам. О не, но какво се е случило с този моя военния кораб? Цепи пипалата го е разрушил напълно. Аз ще те отведа с моят кораб. Джак Спаро, но ти какво правиш тук? Как си дошъл с кораба? Карах го на ремонт. Поправиха го, модифициране е сега и по земя може. Добре, да тръгваме. Това вече се изтърка.